Привет от CatPoint. Днес ще разгледаме топосолид обекта в Revit 2024. Това е един нов обект, който се появи в тази версия и замества топосърфис обекта, който до сега съществуваше в Revit. Топосолид обект се намира в Massing Insight и имаме две функции, с които може да създадем топосолид. От нищото чрез скетч в скетч режим или чрез вмъкнат файл, който може да бъде примерно CVO 3D DVG файл, който е направен на повърхнина в CVO 3D и ние от тази повърхнина може да направим съответно топосолид обект. Ще разгледаме и двете възможности. Първоначално ще стартираме с Create from Sketch. В момента, в който стартирам командата, има възможност да избера подходящия топосолид обект, който предвиждам да бъде изграден. Съответно имам такива готови елементи, като например Grassland, където имам отгоре трева, пясък и земя. Или примерно Water, където има началото е вода, след това е земя. Ако избера примерно Grassland, мога да вляза вътре и да редактирам неговите дебелини. Всъщност мога всеки един от тези слоеве да променя неговите материали, неговите височини, така че и да построя обекта, който на мен ми трябва. Така, сега ще се съглася с тях, нали ще използвам този обект и всъщност ще начертая един правоъгълник, който ще бъде контура на топ-солид обекта и всъщност ако имаме вътрешни такива контури, които трябва да бъдат изрязани. Мога да направя контур вътре и всъщност в момента, в който се съгласа, програмата ще направи един обект, който тук ще има дупка по вътрешния контур. В момента, в който посоча нали, съответно обекта, освен Edit Sketch командата, вижте как се появяват такива допълнителни бутони, с които ние може да редактираме обект. Преди това обаче искам да направя нещо друго. Бих искал отново да вляза в Edit Sketch командата, да махна ето този вътрешния размер и всъщност забележете, мога да кажа Slope Arrow, такава стрелка на наклона, която много прилича на наклоните, които ние поставяме в плочи, в покриви и така нататък. И всъщност мога да задам този обект практически да бъде от ниво 1 на 0 до ниво 2 на 0 и в момента, в който се съгласа, всъщност въвлежете ще отиде в тази посока. Така. Тук вижте, когато е наклонен обекта, наклонен топосолид чрез стрелката в скетч командата, практически не се появяваха допълнителните бутони, когато обаче изтрием обекта, всъщност вижте как при посочване се връщат обратно тези бутони. Така че тези бутони работят само и единствено, когато всъщност нашия обект е хоризонтален, т.е. Не сме приложили наклон на стрелката. Когато се появат тези бутони, всъщност ние допълнително може да изменим геометрията, нали не само да бъде хоризонтална, а бихме могли да включим този бутон, който веднага включва в режим за промяна на елементите на нашия топ-солид обект и примерно можем да изменим височината на дадената линия или чрез натискане върху временната котировка да зададем съответната стойност на тази линия. Също така бих могъл и да посоча дадена точка и да кажа, че тази точка може да отиде на съответната височина. Освен това бих могъл да добавим и други точки, например ето тук бих искал да сложа допълнителна точка, която допълнителна точка мога да я преместя на някакво разстояние нагоре. В момента в който излезе от командата за редакция, автоматично се появяват хоризонталите на топо сърфис обекта, така че всъщност да може да видим нали, по-отчетливо как се увеличава наклона в нашия топ-солид обект. Допълнително, освен точките, бих могъл да вкарвам и линии, Add Split Line,
Като, примерно, ще избера от тази точка до предната точка, ето тук. И съответно тази линия може да бъде променена. Ако попадна под нивото на... Имам дебелина на обекта, всъщност не мога да отида на по-низко ниво, отколкото е дебелината на обекта и затова ми дава това съобщение. Бих могъл да го предвижа на някакво... на някакво разстояние по-надолу, но не прекалено надолу, защото в момента, в който надскоча тук нулата, програмата ще ми даде съответно предупреждение, нали, за грешка, че не бих могъл да падна по-долу, отколкото е дъното на топ solid обект. Така, следващото нещо, което ще направим, е всъщност, ако посочим нашия обект, имаме възможност да направим ресет. Ресет означава, че ще се върнем в стандартния или всички промени, които направихме в нашия обект, всъщност ще се върнат и ние ще се върнем в стандартната форма на терен. Така, аз ще върна обратно, защото бих искал да е по-така, по-раздвижено. И всъщност ние тук може да изваждаме обекти от нашия топ солид обект. Как може да стане това? Ами, примерно, може да си направим дадена такава маса в нашия обект, като, например, бих могъл да направя един правоъгълник, който правоъгълник всъщност да го направя на такава форма, която форма да се появи ето тук. И тази форма практически може да... Аз ще го задигна малко, нали, да не се стартира точно от нулата, ами да е ето така малко по-нагоре. Посочил съм целият обект. Всъщност ще посоча така и ще го преместя в надолу, така че да отрежа дадена част от съответно от масата. И чрез Cut Geometry мога да махам един обект от другия обект и всъщност, скривайки масата, да получаваме разлика в нали, дупка в, на съответното място. Същото важи не само за мас обекти, ами за редица конструктивни обекти, като стени, фундаменти, колони, гради и така нататък, различни конструктивни елементи, като например бих могъл да направя една стена. Ще я дам до тук. Само че не надолу, ами нагоре бих искал. По-нагоре ще я дигна, за да може да дойде в средата на нашия топ-солид обект и ще добавя един фундамент отдолу, който всъщност да бъде по този начин. И сега в момента, в който кажа отново командата за изрязване на геометрия, посоча нашия обект и мога да кажа изрежи този обект. След това ще изрежа от нашия обект стената и практически ако скрия тия двата обекта, ще получа отвор в нашия топ солид обект. Тъй че забележете колко сложни форми бихме могли да изработваме с топ солид обект и с изрязването на геометрия от него. Така, това е когато работим в новата версия с топ солид обект. Ако обаче пристигне обект, който ние сме правили в предишна версия, която нямаше топ солид обект, а има топ сърфес обект, всъщност ние бихме могли да направим конвертиране на нашия топ солид обект в топ сърфис обект в топ солид обект. Само че тук сега в момента са два обекта, искам да посоча този и временно ще го скрия. Да. Ето го топ сърфис обекта, нали, това е обекта топография, който е пристигнал от предишната версия и всъщност
имам възможност да генерирам TopSolid обект. Просто посочвам Top Surface, казвам превърни го в TopSolid. Програмата ме пита кое ми е базовото ниво, какъв е типа на TopSolid обекта, който искам да получа. В случая искам да бъде Grassland. Казвам ОК. И след известно време програмата просто ще направи един TopSurface обект. А пък този обект е TopSurface, всъщност ще го махна. И ето го, нали, TopSolid обекта, който ние направихме на база на TopSurface обект от предишна версия. Съответно, ако го посоча, бих могъл да му кажа редакция на елементите и практически бих могъл да редактирам както дадена линия, така и примерно някои от точките в нашия TopSolid обект, нали, да бъдат редактирани по начин, по който на нас ни трябва. И че вижте колко по-сложни обекти бихме могли да редактираме чрез TopSolid обект. Това ще го изтрия и всъщност ще включа обратно DVG файла. Карал съм DVG файл, който всъщност е CVO 3D файл. Бихме могли чрез него да построим TopSolid обект. Практически това е, нали, вмъкнат DVG файл, в който има различни слоеве и всъщност хоризонталите в CVO 3D и границата съм ги направил да бъдат в ето този слой, който е терен снимка. Искаме да го видим. Всъщност бихме могли да направим запитване. Мога да питам в кой слой се намира този хоризонтал и той ще ми каже, че този хоризонтал се намира в терен снимка. Ако пък питам границата къде се намира, ще видя, че тя също е в слоя терен снимка. Така че хубаво е, когато правим CVO 3D повърхнина, всъщност да указваме в кой слой да бъде, кой слой да бъдат отделните хоризонтали. Така че когато вече вмъкнем DVG в Revit и тръгнем да правим TopSolid, бихме могли да му кажем създай от импорт. Той ще ни пита от импортиран CAD или от импортиран текстови файл CSV. В случая ние ще му кажем CAD файл, ще посочим CAD файла и ще му кажем, бихме искали да построи по ето тези обекти, които се намират в слоя терен снимка. Това са хоризонталите и границата. Казвам ОК. И отново програмата ще ни направи TopSolid обект, като недопълнително може да направим редакция на точки. Така, последната функция също, която е от CSV файл, практически програмата ще ви пита за такъв CSV файл или за THT файл, в който трябва да са подредени X, Y, Z и всъщност отново ви генерира такъв файл на база на най-ниската стойност. Виждате ли, дъното на TopSolid обекта е всъщност там, където е най-ниско и до толкова най-ниско, че да може да вмъкне дебелината на този слой, т.е. на нулата плюс дебелината на TopSolid обект. Общо взето това е, което исках да ви покажа в TopSolid, в Revit новата версия 2024. Надявам се да е било полезно за вас и да го използвате в вашата практика. Благодаря.